И здравейте, аз съм Виктор и Бест и сега ще ви покажа какво е Fraps. С Fraps се снимат игри и на General ето как трябва да ви е. Само това, тук трябва да имате тикче. На 99 FPS трябва да ви е така. Тук е за къде искате да ви се показва с колко FPS снимате. Най-добре да е някъде тук долу, аз избирам тук, защото на някои игри тук отгоре има някакви неща. Тук на Movies може да снимате с всякакъв бутон, например като натиснете и да снимате с него. Аз снимам с Page Down. Тук ето с колко FPS да снимате, например с 30 е най-добре, 30 или 50. Тук е за звуците от Windows. Това е като говорите, да ви се чува гласа. Тук естествено трябва да ви е на стерео. Това не го барате, защото например като си изберете някакъв бутон, например Shift, или когато задържите Shift, само тогава да се чувате, така че това не го барате. И тук трябва да имате тикче, Screenshot, ето как трябва да ви е. Тук си избирате къде да ви се запазват клиповете. Аз съм си избрал на декстоп. И общо взето това беше за Fraps. И чао, аз бях Виктор и Бест. Чао.